Член 2.1 е. Нов ДВ Бър 105 от 2018 година, в сила от 18 декември 2018 година. 1. Общината осъществява обща програма за стимулиране на дейности и изяви на учениците, свързани с заниманията по интереси, сътрудничество с училища, центрове за подкрепа за личностно развитие, които организират занимания по интереси, други общини, регионалните управления на образованието и други институции. Програмата включва 1. Организиране и провеждане на междуинституционални дейности и изяви, включително състезания, концерти и други, с учениците, които участват в заниманията по интереси, от 2 и повече училища на територията на общината и наклонена черта или областта. 2. Организиране и провеждане на посещения на културно-исторически и природонаучни обекти, музеи, библиотеки и други институции, публични и стопански организации и други. 3. Организиране и провеждане на занимания по интереси, дейности и изяви, които насърчават играта на шах в училище, в случай на невъзможност на училището да организира и да провежда такива занимания, дейности и изяви. 2. Програмата по Александър 1 е част от общинската програма по член 256, Александър 1, Т12 от ЗПО и се финансира, както следва. 1. Със средствата от неизпълнение на изискванията по член 21, Александър 3.7 и член 2.1б, Александър 5. 2. Изм ДВ Бър 101 от 2019 година, в сила от 27 декември 2019 година, със средства по член 17, Александър 1 от наредбата за финансирането на институциите в системата на предучилищното и училищното образование, приета с постановление 219 на Министерския съвет от 2017 година, ОБН, ДВ, БР 81 от 2017 година, ИЗМИДОП, БР 31 от 2018 година. 3. Със средства от бюджета на първостепенните разпоредители с бюджет. 4. Със средства от други източници.